Здравейте! Днес беше ден за размисъл преди изборите за кметове и общински съветници. Аз направих порис с пилешки парти пътчета на фурна с моркови, индомат и печени чушки от буркан, който купих от близката бакалия на промоция за 3,99. Докато правих ориза на фона, го подготвях да запържа морковите и домата. Плетях шофона последния чифт от поръчката за един човек, който ми направи поръчка за 15 чифта. И слава Богу, днеска почнах последния чифт. След като го завърша, предавам си поръчката и изплетам втория шофон, който е предназначен за сина ми, и ще си почина от плетенето. Имам свободата да си помисля какво да прави. Имам книги за четене. Тук на леглото ми е книгата Шипка от Яна Язова, която съм я купила много отдавна, но не съм я чела. От село до си донесох доста книжки от баща ми. Бог да го прости. Богат Бенджин, повез истински човек. И някои още други. Една детска сатирична, по сатирични разкази от руски автор. Момента не ми идва на ум. Естествено, и него съм го чела, и не съм я чела книгата. Ако пише на среща, върви ли записа, пише видеозапис, стоп.